изпълнила толкова много с животни, е останала само една свободна маса. Най-близо до певицата били лъвът, зебрата, носорога и мечката. Певицата била хипопотам, а зад нея старателно свирили вълкът и каптицата. Здрасти, зебърчо! Ще си играем на вечер. Добре. Ама къде ще си играем? На детската площадка. Добре. Ама кога до вечера? В колко часа? В 6, в 5. Колко съм в 5? Полноша. Добре. 5. Ще си играем с вас. Може да играем на миженица. Добрата идея. Ще го свършим домашните части. Гори кърп. На маса са дели две темечета. Те си хапвали сладко и си говорили. Какво правим? Слушах си домашният. И аз. Ще си Играем играем. ли? Къде? Горе при нас. На маса седели гигантите съвничката. Те си говорили и чакали получката. Какво искате? Дивък. Ти домашни? И аз. И си играем ли? Окей. Аз имам домашни. Това било най-хубавата сладкавица в главата. За джунглата се напълнили с толкова много животни, че останала само една маса. Имало една маса, която седела най-близо до певицата. Там бяха седнали Лъвчо, Нечо, Зебърчо и Носорогчо. Искате ли да се поиграем днес? Да. И да. Колко часа? Къде? До вечера на детската площадка. Но в колко часа? Към 6, защото имам домашна. Добре. Седели двете меченца. Те си пиели сладко шейк и си говорили за някакви хубави неща. Това ще правиш? На малко домашно. Аз ги довърших нощи. Искаш ли при вечер да си играем? Добре. Следващата маса зелени гиганти и сабички. Благодаря. Какво правиш вчера? Нищо, писах си домашно. И аз. Искаш ли днес да видим приятелите си в детската площадка? Може. Искаш ли да влезем в сайта на видеоигрите и да почнем на тази игра? Може. Това била